И здравейте хора, аз съм Доналд Спамплис от The Storm Gaming и днеска с мен отново е красивият Вадим. Здравейте всички. И днес правим видео в сървъра Unknown България. И това е супер як сървър. Има много хубави. За видеото ще дам това. Лети бе! О, супер. Сега какво първо ще покажа? Ама не лети много, защото... Да покажем първо PvP-то. Да. Да, сървъра... IP на сървъра ще бъде в описанието. Ще ви го напиша и сега. Това е IP на сървъра. Много красиво, много лесно се запомня и хайде, идваме на PvP. Сега тук не мисля, че можеш fly. Да. Тук, че да можеш да опереш, айде ми За сървъра има много китове, като Warrior, Archer, Starter, PP и Day. Другите не ги гледайте. Ето, показвам ви. Сега ще взема кит PP. Имам PP Armor, Да. имам Iron Sword, лък, стрели и 29 супички. Да. Точно ми малко ще изтоваря. Почти точно запълват инвентарите ми. И тъпа. Опа. Не гледайте. Да, и очевидно се върнахме. И освен PvP имаме и PvP. Там е по-забавно, защото тук можеш да вземаш всякакви мечове, например, тук може да вземете Diamond Egg, Super Golden. Можете да си напълните цялото инвентори с Golden ябълки, ако искате. Ето, виждате мечовете са енчанта, като натиснете сърдече. Това всичко е безплатно. Да, това всичко е безплатно. Не струва нищо. Можете да го енчатвате. Ето сега някои казаха хай на YouTube. И тук скачаш, както се прави на PvP, почваш да се биеш. И някой е умрял. Така де, в края на клипа ще направим заедно едно PvP. Да. И сега да отидем... Оу! Не става така. И така де. Следващото, което имаме е... Имаме минигеймс. Отиваме през портала. Има и Warp, естествено, които също ще покажем един по един. Ето и имаме портали. Имаме Spliff, Star Wars, Skyblock, имаме Paintball и War. Искаш ли една игра на War? Качай. Добре, аз съм Синти. Чакай. Аз казвам за сините. Ти си Синте, нали? Да. Широкен липсвал. Да кажем просто, в момента няма хора на Лара. Намерих нещо. И се разгадайте. Кой е грипъл, бе? Кой е грипъл? Мисля, че ще има... 30 зон. Айди. Къде влизаме?
Аз съм в червените. Аз съм само тук. Тук мисля, че в бъдеще ще добавят много. О, беше крипан мапа и го релоуднах. Да. Сега ще гръмна базата на сините, защото всеки има бомба на спална си, което е равносилно на флага. Ама е обратното. Бомба трябва да я занесеш на място на другия ти. Нали знаеш, че можеш да грифваш? Е така. Уй! Никой не ме оцели, слава богу. Та-да! Сега да показваме ли друго или ще поиграем така? Малко ще поиграем. Уй, сега Хакмастъра. Айде, обичай. Спарта! Yeah! И двамата ги убиваме. Ето го се стрели. И така де, това е монумента, който сложих и не знам още какво прави. Това тук тук имаме малко мъшрум стил. Тук и на другата кладе е прословутата торта. Пак макилната. И тази торта, добре, тя изчезва, това е бък. Но ще имате. И ако дойдем насам с торта, с торта и я сложим на спална си и баджинг! Капчърнах кейк 1 и имаме full life pool и you cannot modify this type of block. Какво? Аз съм Zone Master, бе! Какви глупости ми говориш? Ой! Не! О! Ти започна, what the fuck? Това нещо не трябва да работи тук. Look down build here. Така де. Що имаш такава броня да питам? Такава синя? Защото то каската е важната. Просто съм сменил лодаута. Аз ще умея глава. Хамея, тибада-бада-бея. Убих ги! Ей! Оня не бадея мананея. Влизам. Всички се бият и не гледат как минавам тихичко и ги бия. Събоиха ме в гръб. Гръмни бе. О, това ли става, майка ми. The battle is over. Team Blue lost. Айде, leave. Спал. Така де, има и други мини игри, които смятам да покажем в друго видео. Да. Сега Ела да видим Warp Survival. Това е последния портал. не е креатив. Да, Warp Creative. Креатив ни... Чакай за малко. Set Warp Creative. Here. Тук всички са на креатив, тук има инструкции.
Юзерите имат право само на един парцел, VIP нагоре имат право на два. Например, пишете auto и ви телепортва на вашия ретро. Ако се изгубите, пишете админ и готово. Ако сте админ като мен, имате Infinite, безкрай потове. И къде отиде Dark Paladin? И в принцип аз на моя креатив под, ще ви покажа. Тук е моята глава. Това е Warp Commands, който сега... Както виждате, парцел е доста голям. Да, парцел е огромен. Лично аз съм решавал колко да е голям. Според мен има доста място за вашите правила. Да, можете да правите каквото си искате. Ако направите нещо красиво, може и да стане на Warp или на Spawn да го преместим. Знаете ли? И Warp Commands Dark Paladin. И сега ще разгледаш Warp Commands. Да, ето ги Тук пиша командите на ранговете, които можете да купите с SMS или с PayPal. Да. Имаме Mega Admin, VIP, God Rank, Mega Donator, Paid Admin, и още имаме Paid Admin и има още един ранг, който не е описан тук, Mega Donator с OP. Това е също като този ранг, само дето има команда OP. И той самият е топнат, разбрахте ми. И нека разгледаме вече Warp-овете. Warp 1 vs 1. Тук е малка стаечка, намираща се на Warp, както виждате. И няма да си бием още. Падна, чакай. Опа. И така де, тук можете да си биете с някой друг, без другите да ви безпокоят. Warp Chest Event. Тук всеки ден от 5 и от 8 часа се дропват айтами. да. Това е място на DJ-а. Между другото, имаме под DJ страница, където можете да пускате музика и така нататък. Тя също ще бъде в описанието. И това е нещо като страницата в Майнкрафт. И DJ никой в случая. DJ Томбайл в стил. И така да продължим. Warp Commands го разгледахме, креатив го видяхме, Warp Events. Това е просто стая с портали, която води до Warp-овете, които ще ви покажем. Warp Jail. Това е нашият затвор. Това е затворът на сървъра, където ако злоупотребявате с тези правила, които виждате, ще бъдете джелнат тук, в този красив джел. И нататък, Warp Jump. Това е Jump евента, нищо специално. Покажи го на хората. Да, това е джъмпа. Това е първият джъмп, имаме два джъмпа. Ето, Warp Jump 2. Ела на Warp Jump 2. Тук разпияр. Става така по-добре. Литни. Да, и това е втория джъмп, по-големия, който литна аз съм правил. И гледайте тази тук. И тук е затворено. Сега ще ти отворя. Ела бе. Просто ела. Видите, ще затварям. И това е втория левел. Доста е голям. Да. И тук е третия левел, на който просто ме мързеше и направих рандом блокчета от Stone бриките и да минават. И накрая има финиш, you win, браво. И награда някаква.
Да, не е точно определена. Warp Mine. Това е Mine евента. О, той е ползван. Чакай, не идва и още, трябва да го оправя. Добре, къде е стъклото? Ето го. Схем, Warp Mine. Опа. Очевидно главните букви имат значение. Paste. Ето. И рестартирах го. Ето, ти си литнал. И тук е просто миничка. Нищо особено, просто копаете. И може да събере доста диаманти. Да. Ти можеш ли да копаеш? Я? Мога. Добре, можеш. Да сме сигурни. Не знам защо има такива дупки от тея. И така де, следващия Warp Minigames го показахме, OPP го показахме, ела на Warp Paintball. Тук е Spectator ерията, ако умрете да гледате или просто да видите арената. Айде ще играем. Ако напишете PUBG Stats, ще видите, че аз съм най-добрия в много характеристики. Цъкни табелката PUBG Join. Join PUBG Start. Чакай, PUBG. Не, то няма такива тимове, има само синче. Имаш предвид, че като печелиш може би дроните ти стават от цвят. Аз съм Rank Master Chief, най-големия. Но да беше Master Chief. Трябва да го сменя. И така че, това е Paintball, започваме след едно и започват с 50 топки, като може да купувате всяка айтема? Да, можете да си купите айтеми от шопа, ако не ми лагеше. И ето, примерно, сега ще взема 2 флашбанга. Сега няма да си бием, само ще... Да си купиш някой ранг, който да имаше... Да си купиш някой айтем, който да имаше ранг. Да, някои айтеми. Някои айтеми са за по-големи рангове. Ето, вижте как работи Spectation системата. Някои дойдоха, някои даже влезе в лобито. Къде си, бе? Да не съм те убил и да не съм го разбрал. Ой! Когато килват, печелите 2 поинта и 10 кеш. Та-да! Самия! Как те е? Килвам те в базата, какво искаш? Чакай, не ме изстреляй. Имам гифт. Понякога можете да получите гифт. What the fuck? Blah blah blah. Alpha and the server team are wishing you a lot of what the fuck? Ето, умри! Ужас. Така де, побали. И пи го показахме, Warp Run. Сега мини през тази дупка. Опа, чакай, аз не мога. Ще телепортна. Тъпа here. Дар по един. Айде. Пойни. Куда това сме? Да, така. И ето, както виждате, доста си е сложен. Да, но и лесен в същото време. И тук е заградено You win, ти печелиш, браво. И Warp Safe е тъп Warp, така да се каже, на който си ядосвам ден и нощ. Warp как? Да, Warp Safe, на който си ядосвам ден и нощ, защото само го грижват. Направих го с нощи, за да могат да си слагат айтемите от мега евента.
А те хората взеха, че почнаха да грифат. Warp СГ следващия. Да, чакай, Warp СГ. Ами ела на арена... Едно? Да, едно. Айде. ОСГ арена 1. Да играете с мен. И сега ще дойдат много хора. Лично тях много хора. А? Интересното е, ти виждаш ли ме? Да, че мен. Защото аз виждам само Пилипич, не е такова. Аз завиждам само двамата. И аз съм опън на този мап, защото... Краси! 4 диаманта, човек. Ама нямаш пръчка, нали? Намери пръчка. GG, направи си. Две пръчки. И ти има Направи Diamond Sword за двама ни. Направи. Добре, като се срещнем ще ми го дадеш, окей? Аз съм качвам си по планината. Този мап е custom made от нашите админи. Ще бъде супер лесно. С един час да меш 4 диаманта. И във втория намери пръчки. Да. И то две. Админ е тук. Пиши, you are in not PvP arena. А? Пиши, че не са в PvP arena. Ох, сега ще пробвам. Добре, някакъв умря, а не, той лепна. Ела на спауна. Ще виждам. А? Ще виждам. Да, на спауна ела, човек. Виждам те, хайде дай един даймонд меч. Уиii! Чек, само ще пробвам да те ударя, окей? What the fuck? You are in not PvP arena. Чакай, СГ и what the fuck? РГ info. Разбрах. Ох. Speed 10. Виждате админа в действие. Мисля, че това е мета. Мисля, че това е мета да ви кажа да се абонирате за двама ни, да харесате видеото, да коментирате, ако ви е харесал, не. Някакъв ме пита дали може да играеш с сайта ми от GM1, Expand Word, RG Create SG1, RG Flag SG1, Yawao, RG Set Priority. Какво? Deathmatch. Браво. Spawning Dini Saga Join 1 ТП Dark Paladin. Ади, чакай, сега ще ударя само за да видя, аз съм тук. Така, God Mode Disabled. Сигурно, защото не съм в игра. Убий го е. Айде, убий го. Аз не мога удря. What the fuck, чакай, ръга, флаг, глобал, пипия, вау. Я сега? Чакай, не, още не. Сега? What the fuck? А сега? Да. Добре. Хайде. GG. Регионите в този World имат малко бъгове, както виждате. Съжалявам за това. И Warp Shop. Шоп. Warp Да, вече ходих там. Warp Shop.
просто си плати каквото си искате. Да, може да продавате за пари. Да, можете да продавате за пари. Естествено е по-ефтино. Ето, аз си накупих всичко. Изклирам инвентарито. Warp Skyblock. Този Warp не е нищо особено, ако напиша Sky. И това е моят остров, който съм го правил така, че да е възможно най-голям. Защото ако отида по-нататък, ще се озова в границите на други острови и няма да ми даде да строя. А това е як остров, който не знам кой го е правил. А мога ли да отида до други острови? Кой други остров? Чужди острови. Чакай, къде си? Ой! О, намех си глава. И тази е моята. До кои други острови? Другите острови? Да. Ами, принципно може да стигнеш до някъде и после ще ти спре. Така че, да, отиваме нататък, Warp Skywars. Колко минути стана видеото? 26 минути. След нас ще свършваме. Да, защото не може да покажем всички ладове. Да, те въпреки че малко останаха. Айде, страница. Скачай. То почти нищо няма там. Скачай. Старт. И това е това е просто не е много настройван Skywars-а. Просто е една хубава игра. Сървъра постоянно се обновява, добавят се нови игри и други подобни. Поздравления! И така де, имаме време за една игра на Warp Speed и то останалото го показахме. Да. Айде. То пък заето. Цъкни табелката да си в коина. Интересно, не знам защо сплифа е 1 vs 1, това ще го оправям. Ето. Можете да чупите и без нужда от лопата, тя е просто за кеф. Опа! Ето, примерно, мога с един... Ой! Опа! Господин Даркой. Опа, самоубийца. Той има 3 рунда, така че... Чупя пред теб, а не гледам пред себе си. После ще стане ужасно сон. Много добре. Съм про. Пак в слойка. Ако спечелите, получавате $20 награда. И последния ларп за днес, Warp XP. Тук просто има монстъри, в момента май си спряни, стоплакци. Може да предавате нещо. Макхаут. Ето, вече дойдоха много. Спамват се много. И можете да продавате, да изхвърлите нещата им или да ги продадете и за пари. 2 глави на скелет, а те вижте за колко скъпи са били. 250. Да. Мисля, че се дропват прекалено на бързо ще ги. Sell 1 Skeleton Head. Sell 100. Бан. Робин МС. Бам. Така де... Даже глави на зомбита печели. Много ли са? Не. Печелих една. Чакай, сел.
One zombie hit. Сел 200. И така, това е за клипа. Надявам се да ви е харесал. За теб има бебе зомби. И чао от мен. И бай.